Ето тук иди седи, да му гледаш по-хубаво. Отзад не виждаш нищо, ето тук иди. Аре, давай дълга, бе! Айде веднага, не пипай, бе! Давай, бе! Къде отиде сега за Сада? Айде! Айде да Сада! Това сме го видяли 100 пъти, го знаем. Освен за Сада не мога да направите друго. За какво оди до него да се съберат да сте за Сада? За какво ти чака Тогламав? Тича като Шашев там. Никой не може да се оправи. Някой Гюрчика изпълнилата цяла година, как да не вратарим. Аз си сте ви къде по този Цанко да играе тук, да ви ги лови отзад. Той направи нападател тук. Дай 5 човека при павката да го вардим. После напред кой ще вкара гол? Давай, бе! Така. Той е падале, бе. Той е падале. Айде всичките отзад се съберат сега да отсеци. Аре, гледайте го 5 човека пак. Какво реве това, бе? Той ще вкара гол, бе. Върви напред, стига си завръщал, бе. Все се връщат назад. Все назад се върнат всичките. Тук да стоим. Да, 10 човека около вратаря и гледат как ни вкарват гол. Това е мръсене. Мръсене, аз сега го обърнах. Тук седи на моя. Олеле, малелеле. Рекох последния мач да се наедосвам, а то не може. Гледай каква топка, гледай къде мина, гледай къде мина топката. Мале. Четвърто място ли сме? Колко точки на 5 точки ли сме след Черно? Не е така, бе. Ние играем последен матч, бяме сега с 3-12, 3 останаха 7. И сега ако вземем 3 на 4 точки, разлика ще остане. Ако бяме били Черно море... Играх, къде играх? Какво играх? Той Росенко не беше с червени картони, можеше нещо да се случи. Бутко. Стига с тази петичка, бе. Стига с тази петичка, бе. 10 пъти го направи. И нито един път не стана. Аре, фалса, гледай. Айде сам, бе! Засада. Докато е мутай, е драма, засада. Трябваше да е веднага. Защо не гледа засада?
Он е самолет, той трябва да вкара гол. Да, ще бяга. Да гледа и той линията, бе. Сам си, бе! Абе, сам си, бе! Ей! Един път сгърди тази топка, стига с тази глава сте играли, бе. Аз си казвам, че това спи, да е. Гледай сега, отпред няма никой. Топката, защо с глава? Къде е Наско, бе, играе ли? Не, сменил бе. То няма кой пусне пас на Цанко. С кой го смени, бе? С 10 номер. Ден или 10? Цанко, върви напред, стига си ми самотал тук, станахте само отзад, варите резултата. Какво ми се връща само? Заспала Гарга, абсолютно. А по Черноморец с 64. Колко смени? Точки са пред нас. С колко? С колко? С 10 С точки. 11 точки са пред нас. Сега ли, бе? Вие беше ставаме с още 3 точки. Ставаме с 8. Значи тогава треньора е продал матча. Матча Черноморец това бяха с еднакви точки. Там след това брой 3 плюс 3 от Гойс, плюс 3 от Ботев. И 2 от Национал, колко стане? 11. Бяме си трети от всякъде. Те бяха пред нас още 5 плюс 12 точки. Бяме си трети от всякъде. Къде отиваш да уриваш и ти напред? Разболя си то от тази болест. На Славия. Той пък за какво дойде за тук, за няма и половин сезон, 3 мача да изиграе на всички. 3 мача е изиграл всичко на всичко. Всеки иска да отиде там, той е дошъл в България. Снос. Какво дигате ръцете? Извиним се и толкова. Какво сега? Айде. Трябва да тупне, нали знаеш? Айде, бе, айде, публиката иска голове, бе. Стига ми самота, бе. Лекъв пазар. Затова не му я даде, бе. Тя беше наша, бе. Ама то не е пуснал долу ниско, ми ще е ритъл от воле. Това ще е рита. Айде, гола! Цаци, голмайстор ли искаш да станеш, бе? Той ще надмине Росен, бе. Не мога да отминеш, Росен, нямаш време. Не мога го мине, да. Сега съм заложил една стотарка, че ще изкарам още един червен картон, Росен. Откъде? От дубала, да. Ма в Дубъл кога ще играе? Днеска, 6 От часа. колко казал часа? съм, 6. Казал съм. Ма къде играят, бе? Залагам една тук, бе. Една стотарка залагам. Тук ли играят от 6? Залагам една стотарка, че ще имаш пак червен картон, но ще ме бие вкъщи. Беше песен. Ми псува на съдията. Той не вика на съдията майка ти да е, бе, му вика на съдията майката да ми е беше. Ама той не е разбрал, разбираш ли? И му показва червен картон. А той не го обижда по този начин. Не го обижда. Да, той е съдията тапанар. Айде, гола! Павчо, гледай са. Не е павката. Павката е. Обаче Марко заприлича на цел отбора на Славия, кой ги събра Сашо. Опитваме се да помогнем на зелените. Чисто спортсменски, обаче то па ще изкара корен. Айде, гола, давай, дуспа! Айде 1-0, айде. Тя па не можа да влезе. Дуспа! Казах ви дуспа, бе, не вярвам.
И Росен вика да ме ебеш майката на съдията, оня му дава червен картон. Да. Ебати глухите съдии, бе. Дай му картон. Айде. Обаче спечели 100 лева, видя ли? Караме си гол. Караме си гол, няма начин. Червен. Ай, червен картон. Айде, казах ви червен картон, че ще има, вие не вярвате. Който фана топката с ръка. Ама целият гол тръгнал от вратаря, от неговите пасове. Да, той си беше с тяло, той не е отиграл с ръка топка. Айде, Цанко отива отзад да играе централен. Вечно ще усерете работата. Ама съдята за какво даде червения картон? Щото спаси топката с ръка от гол линията. То по-добре беше гол. Ебе, даде по-добре беше гол. Сега ем гол, ем червен картон. Мъчихме се да помогнем на... Тая тактика да връщаш топката назад не мога да разбера. Аз съм я разгадал. Цял свят я търсих по Индийската лига, нема я. Опитвахме се да помогнем. Цанко, ври вкарай гол, не ми стой тук отзад. Отзад да ми стоиш в една няма никаква. Това няма никакъв червен картон, това поредния клепар къде не е. Дай бе, дай топката бе. Не я даде, Цанко стои до него, гледа. Какво го даде? Ма какво лесно, топката си играе на подаване. Какво гол, забива главата и чао. 3 пъти стигам до вратата и... За 10 години не го ли свикна, бе? Нема. Обучението свърши. Я направи един частен университет. Да, ще правя, аз нямам нерви вече. Паз веднага, бе, той ще я спре, гледай сега, гледай. Гледай какво нещо, гледай. Това ако съм треньор, ще го изгоня веднага. Това ако съм от треньор, ще го изгоня веднага. И няма да влезе до другия сезон. Разбираш ли? Кой ти е позволявал на времето тия неща, бе? Ма толкова тъп футбол не съм виждал никога. Така, сега си изкарай картон, нали? Не бързай, бе! Айде, бе, айде, че съм мръкнал, бе, айде, бе! Пак дай там на някой защитник. Абутко, да. Айде пак контри. Гледай сега с 2 топки. Вало Козела ли влиза, бе? Всичките влизат, столярите. Горето е с дубала. Китаеца ще заздравява това отзаде. Абе, пусни този Цанко един път центъра, бе. Пусни го центра нападател, бе. Как си, лошо го изкара? Крило. Стефчо ли изкара? Стефчо не мога го изкара. Той е пратеник от Сливен. Как ще изкара Стефан? Изкара го, бе, и 20 тройката изкара и Стефан изкара. Стефчо излезе ли, бе? Да. Абутко ли е това? Абутко. Еми не вида вече. 10 години. Гледай сега, гледай какво прави. Гола! Дуспа, червен картон! Гледай сега номера. Стига, бе, ти топката в тъч, бе. Какво толкова? Ще го ловиш. Какво го лови се оправдава? Ще го изгони и него. Той сега си беше за червен картон, че е последен. Стига му се връзва пъти вече.
Еми, нека да си говори, не му се връзва, айде. Стига му се връзва, 10 години. Ти не можа да разбереш с Росен какво каза на съдията. И оня тапанар го изгони. Гледай как ги бутнаха всичките. Хайде, Марко, пас! Маре! Хайде, забрави топката. Хайде, забрави топката. Хайде, прегърни. Абе, 4 човека отзад държат един зелен. И накрая той играе с топката. Това е провокатор търтия. Така ще ни бият, бе. Той Будко свърши батериите. Какво искаш от него? Той е 2 пъти по-висок от него. Не му давам за глава. Ще му дава за глава, че го вижда 2 пъти по-висок от него е. Сбийте се, поне се ударете по един шамар за довиждане. То, че футболистите не става, от вас не става. Павката. Ама му я даде. Какво да прави? Павката? Да, бе, да. Павката се изигра, момчето. Тук е лошо. Гледай сега. Тук е лошо. Кой искаш? Павката е избила с глава, няма какво направи друго. Значи въпросът е, че около него никой не тича, стоят и гледат. Да, бе, Павката отиграй, после не влезна да... Ама не, бе, другите стоят и гледат. Еми, гледат. Аре. Шот не може. Аре, Бабаджан, гледай сега, удар на Бабаджан. Не, че Павката може. Абе, добре. Виж как хубаво я прати. Така, на треньора в това. Той е обикновено Росен цели треньора, той го префърля малко. Росен обикновено подава на треньора, той префърли линията. Пас! Айде, гола. Обаче Марко не подава изобщо, а? Абе, старец, да не са му били някаква инжекция от Славия. Ваксина са му били от Славия, да не подава. Васил, що го няма? Васил е битурен, че жени сестра си. Баща му търси апартамент, че като дойде зетя е тясно вече. Долу в мазета се оборудва. Търси, ама не мога да намери това къде иска. Айде, гола! Това удар. Гол! Удари Павката по врата, а трябваше в рогата и влизаше. Павчо от Драманци. А кой бе? Кой там бе? Кой чистиш без... Айде! Вече свалят орехите ти. Добре, че и тия са като нашите. Тия последни ли са, берое? Или Дунав Русе са последни. Чакай, при малките берое са последни. Ние па 2008 паднаха от всичките последни отбори, разбираш? Вие първите, обаче от последните отбори паднаха всичките. Там е па друга равнода. Ние тук не сме взели от първите 5 отбора един матч.
А там бият първите 5 отбора, падат от последните 5. Така, Павка. Браво, Наце! Павка, още малко и ще влезе. Айде бе, Маркони! Да. Дай му я по земя, бе, ей! Бутко. На големия пръст, събуди! Така е, момче! Още по-силно може. Будик ви ги вкарваше на големия пръст. На големия пръст. Ама това е спомен от Сашо Захариев. Не са какво става. 1 зелен на 4 бели. Върни на врата. Това е от новите потомки, трябва да ги смени. Ще да ги обличам в фанелки на Възраждане, но то ще е позор. Ей, то е по-добър от нашите. Да, вземе от нашите. Не трябва. Какво стана пасоне, бе? Разтегна. Какво разтегна, бе? Сега кой ще върди? На кой? На 2008 вратарчето кой? Ако не, ще вземем на Берое вратар. Айде, на Водопой. Айде, добитъка на Водопой. Пускай го, тренер. Пускай другото вратарче да поиграят малко. Значи без значение. Ще играем с шампионат. Това футбол не съдиш дал никога. Значи в групата са от 6 часа. Абе, сега само не знам на кой такова. Тя да го вика нещо на големия стадион. Ще ли да играят? Кои са в големи отбор? Половин час. Са на големия. Заради това, че мога... 9 часа се смрачава, бе, какво? А те път... Има осветление, бе. 7:30, 8 ще свърши. 8 по старото време е 7 светла. Ама на новия стадион ще играят. Не, каза, че играят на нормалния терен. Не знам, и Росен не ми пише къде ще играе. Се пише. Ма и Владо ли ще играе в големи отбор? Що? Значи в големия ще играят Георги Калин, Борето и още кои са там горе. Пак добре е взел, много по-резал. Онио, червения картон, къде ще им изнася... Ама с кой ще играят? Не помня с него. Мъже си. Самоков. Май, да. Рилски спочист. Утре колко тия матчове? Нема страшно, ще ги бием днес. В колко? Добре. По време дайте тук да играят. Браво, Наце! Гледай сега какво е изправен. Какво ще направи? Аре, ставай, не бързай! Склани се! Ма той резултата ли пази, бе? Марко Тардели! Айде, Марко!
Той направо бива вратата, бе. Гледай, отрепа го. Това е да го оцели по главата. Как ще е добре това, бе? Това, кое е добре. Кое е зле тогава. Какъв изглеждащ пасник. Кое тук пази, Марко го няма. А той за Сара даде, бе. Топката не мога да подаде. Аре, пак тая тъпотия. Тук да дойде един в страни, един да пребяга, да му даде топката и с два паса е на вратата. Той Цаци не е пил вода, бе. И сега на кой, бе? Аз съм! Опълчението на Славия. Дай мой пак, бе. Айде отивай напред, бе. Кой ми се мутаеш, бе? То нема му оподе никога. Айде отиде контратаката. Айде, Сал, брат. За Сара, бе! Дуспа. Браво, Наце! Браво, момче! Давай, бе, влизай, бе! Давай, навлизай вътре, къде му подаваш тази ситуация? Той път даде една топка, пусти му дълга топка напред да ги надбега. Той път даде една топка, Еми, какво да направи? Какво да направи там? Дава топка в краката на ония. Много ниска топка и това е. Ох, Боже. Да. Аре, играйте, стига се лигавихте, бе. Как го върна? Абе, нема, такова чудо нема, разбираш. Поемия с крака си. Да, ма не, той натъча му я фърля да го убие. В гърдите го фърля да го убие. Те като си подават тъчови фалове. Другия път. Бум. Топай той. Един да овладее с гърди. А Бутко сега ще направи фал. Фал. Давай, срещай го, кого гледаш, бе? С 15. Браво, Наце! С 15 защитника играем. И не мога да избием. Абе, тук кой играе халф тук, бе? Всички нападатели. Кой е халф тук, бе? Абе, вие топката не мога да изнесете с една листа да се атакувате, кой трябва да попази. Така, да, една топка по земята.
Китайца ли е? Той връща само назад. Айде! Ай, тренер, пише служебна по-добре, че си е срамно. И срамно е. Гледай. Уличка му прави. Айде, играй, бе, ей! Айде, играй, кой ми се муташ? Марко, стига с това такова, бе. И викаш, добре. Мамо е добре. Гледай сега какво става. Аре, Цанко, искай веднага, бе. Аре, давай топката, стига лежапа ти, бе. Сам! То няма са пак кой. И няма с кой. То няма никой отпред, за с кой да играе? Войно! Дай му я! Дай му я! Ако мисля да подаде. Да, Кристиян ще я вкара. Твоя е, фащай! Аре бе, давай на Крайчето. Давай пак на Цанко, айде. На Крайчев, де. Дай тук на Крайчев, бе. Айде, стига, връща, бе. Айде, че няма време, бе. Кога само връщаш? Иете! Гледай сега, пак е връща. Алей, как там, бе? Ще вкарат още един, бе. Дай бутния на Дени в халфовата линия вътре, бе. Къде там отпред няма кой да я вземе. Разиграйте, ви каза треньора. Дай на Дени саме. Айде, играйте, бе, айде, бе. Чунк. Чунка еши. Веднага на халфа вътре. Ицо, гледай Денис къде е средата сам, ей. Погледни вляво, бе, като забиете тия глави, бе. Денис средата ти стои сам, бе. Толкова ли па не видят кървили са? Сани, 16-ката! Цанко, дръж го! Цанко да не минава! Работа! Ти чекай на Цанко отзад за защита. Той ще ти офане топките. Стига се окара отзад и вкара някаква гол. Той не може игра защитник. Аре, бе, Павка, айде, че няма време, бе. Крайчев, лесно иска да мога да разиграете, бе. Какво я биете напред тази топка, бе? Разиграйте, бе. Пак ще я загубим, няма кой да я вземе. Крайчев иска, бе. Една топка, да. Шесточка, Кристиян ще я вземе. Не, бе, защо, бе, момче, бе? Успокой топката, бе. Подавайте си по земята отдолу, бе. Те не могат да успокоят топката. Да.
Гледай, то сам, гледай го. Гледай сам. Някакъв силов футбол играем, измислен. Ето. Гледай го. Леко на човек, бе. Топа волейбол играе, бе. Мале, позор. Але, бе, 100 менеджера ви гледат да ви разкупат тука. От Драманци, от Угърчин. Разпродажба има. Абе, не мога да я вземе тази топка, бе. Колко пъти, бе. Че и засада па даде това. Ужас. Засада даде. Фаул ли? Те са. Дигай засадата, бе. Дигай флага, че ще отиде работата. Разстреля. Той префърли оградата, бе. Мощен удар, отиде чак до орехите. Абе, тия верно ще играят на централния стадион. Абе, уния двамата какво приклякат, да не се препиле с нощи. Са били на Битюремска. Маската се измори, къде той колко шута изпъна. Сега, що не го разиграят? Чукне му и тръгне разиграва и влез на... Да се върне Ицо да ги разпръсне малко, гледай сега. Има хубаво в тази ситуация да му я чукне, той гледай къде сме ги изнесли. Хубаво. Ръка имаше там, бе! Аре, фалса, гледай. Аре, веднага напред, бе. Бързе, бе, 2 на 2 върши рамка. Айде, бе. Чай, гледам загрявката, тук работата е ясна. Таркалан, кажи му да псува правилно. Ще го кажа, какво беше? Да не вика на съдията да ме ебеш майката ми, да му вика да ти еба майка. Да му не дадат пак червен картон. Павчо. Между тримата мина топката. Абе, кой ще овладее тая висока топка, бе? Кой ще овладее, бе? Кой ще овладее? Каква атака ще стане, бе? Какви са тия глупости, бе? Това ако беше правилно, Кройф щеше да играе така. Кройф, познаваш ли го? Той е измислил футбола, знаеш. То си беше фал това. Не бе, това си беше фал чист. Нема подаване. И Пернишкия, и он е другия. Ще минеш другия.
Няма да вкараме гол. Ай, напред да е! Абе, ти ще снимаш и другия матч? Не. Що бе? Няма лента му. Аз ще му дам мой талент. Калинчо, мама, нема да играе там. Еми, снимай матча. Пак е подаде този път, Крис. Малко по-слаба. Гледай къде е дарена тъча. Гледай къде е дай тъча на линията, бе. Фърля към наказателното поле, бе. Тъй, бе. Гледай сега, на линията ще е фърли пак. Ти имаш още една година. Ще дослужваме. Ще дослужваме с Димитър. Хайде на вратаря са, гледай. Той какво направи този Цанко? Па една комбинация не може да изиграем да те е кеф. Другия живот. Другия живот. Не са прави, нищо ти нема, айде. Нищо ти нема. Това пък какво направи сега? Много е важно да е равен. Ужас. На Левски водим 2-0, падаме. Абе, този зета е спаси, бе.
Втория удар е за Сала. Втория удар. Втория удар е за Сала. От втория удар е за Сала. Аре, ставай, бе. Ай, стигай, са лежали, бе. Това е тактическо. Това е тактическо. Ама Беро е да не би да отпадат, да им даваме това време. Спасяваме ги от отпадане. Кой загрева там, бе? Кой мята ръцете, бе? Това са на 17 години. На 17 години стават като бабички. Абе, Крайчев му се е сванал крака да го извади, тук ще го скъсат, ще го надбягат. Виж как тича. Баща ти беше тук одеве, замина си. Най-висок корито. Ма кой ще вади от тук? Гол на Буди. Абе, Буди си вкарваше на времето голове. Убави. Сега си не е вкървал. Какво ревеш, бе? Айде, стига, бе. Свърши тая трагедия. Свърши тая трагедия. Цирк.